хора, аз съм Никола 92 и това е пети епизод в Самикрафт, че ще покрива на къщата. Така, да ви покажа какво направих извън кадър, е тази ферма, този портал и се пренесквате. Изнете до там. Така, значи, ето как съм се развил. Тук енчантни тейбъл си направих и 15 букшелфа. Като довърши покрива и сложи енчантни тейбъл и букшелфете. Много колкали имам. Пистон някъде, 2 емералда, 2 диаманта, 5 голд, те ги знаете. Така, и сега нека направил съм си само един вход нагоре и после ще го сорта и си сложа стъклата, за колкото да мога да си направя покрива. И така, само да помисля как да го направя. Така няма да стане. Да, така че... Така. Към 4 стаки 4 имах, вече тези стака 60. Като направя покрива и ще сложи тук енчантниките и бъла вътре. И така. И следващия епизод, 7, може би ще копаеме. Така, може би следващия епизод ще Блейзи с мен, не знам, ще ви или Дъфи. В момента няма никой, да преди малко беше The Gamer сервера. На GamerBG. И така... Ще ми трябват някакви блокове, така че отивам си взема малко дърво или кабълстон, не знам. Мислете за това. Ще го дигнем някакси. Е така микрофона, окей. Така ще я падна. Така. Те ще ми дай ще ми знаят сигурно 2 стака или 1 стак. Може по-малко от стак. Ще ми останат. Се надяваме. Може и следващия епизод да миньорстваме, да си направим ферма за моркови и картофи, както миналата ферма. Но ще видя и съвсем малко ще хубаво да спа. Защото ще стане нощ и ще почне ще довърша тази страна тук и даже той ще ми свърши на работа, така че ще да спа и не мога да слезна тук. Което не е добре, защото последно как слезне тук прави километра, но и гледаме да спим. Легни. Ето. Само сега на Join the Gamer, че ще стане тъпо. Така... Сега. Друго ще вземе тук. Ще отиваме. Ще да връщаме покрива. Към че не как се качиме. И ще ми превърва гласа. Така е така. Окей. Трябва да не падам, защото ще стане тъпо. Но всичко ще е фиксна. Така... Тази къща мисля, че се получи по-тъпичко. Защото не направих някои неща. Между другото открих как се прави S на със стълби. След малко ще ви покажа, ако не съм го забравил от вчера. Между другото игра на тайни да видя с колко FPS ще ми върви. В момента ми върви с 30 няколко. Макар че преди да почна с ним ми вървеше с 120 сигурно.
Здравейте хора, тук съм и това е, нали, но и си довърша буклева с малко, тук го довърших един ред и половина направих, сега си го продължавам. Така... Сега... Шит. Така. Ще го довършихме. Всичко ще си оправим после там. Простите. Хоп, хоп, хоп. Стаки нещо. Да, стаки нещо ще ми стане. Стаки нещо ще ми стане сигурно. Да, стаки нещо. Така, покрива е готов. Идваме долу. Опа. Грешихме страната. Така. Трябва да тук. Ще върким фермата почти готова. Мен вече не трябва, но ще обърна. Така. Верно ли? Трябва ще оставят тези букуци тук. Да, обаче не. Тук. Сега ще направим още един чест. Обаче май няма да ми стигне дървото. Без 4 дърва. Така, вземи торчове някакви. Имам ли? Нямам торчове. Как нямам торчове? Много съм тъп. Много! Какво ми? Така, сега имах пръчки. Видях, че имам пръчки, ама кога се сети? Оф. Батка. Как се качим тук? Тароша целя такова тук. Но 2, 3. Така. И тук ще осветим около страните. С това всичко тук се го запълваме сега. Значи трахваме още. Глас тук си го вземем. Но следниме стоя. Ще трябва да ходим за още дърво. Аха. Сега добро съм взел. Абе, няма игра на тайни. Така. Ще оберем тези двете дървета там. Те тук. Те са 3, така че само 2 ще обера. Тези двете и дим да ме няма. Преработа. Да легнем да спиме. Така. Така. И сега тук. Тук ще направим като миналия път, защото няма по друг начин как да се направи. Тук е структурата му е така.
Е така, сега тук слагаме enchant table. Тук, колко нещо не се ребе, тук, как така е? Я 30 лева, бе. 30 е. Знам, че ще щупим тук едно така и сега ще направим и букшелф. Да, аз го обърках. Така. Бат, какво правя? Така, и се спрямо Machine Chests. Е така тук. И казваме те простоти тук. Тя не служим в шелфа. И сме готови с Enchant Table и вече събираме XP. Между другото направих това с Regenal. Правиха го по-точно. Вече се редженваме. Нали, гласувахме кои са за против да го махнеме, кои са за които искат да го махнем и всички гласуваха естествено, само няколко хора гласуваха да не го махат, всички други 7, 11, 13 или колко там, всички гласуваха да го махнат и това, че нямаше друг избор и го махна. И така, това е. Надявам се, ако първи ви е харесал, коментирайте, оценяйте и чао!